Знаехте ли, че на 10 юли 1878 година в Англия е използвана за първи път съдийска свирка по време на футболен матч, игран в Нотингам? Първият футболен клуб в света, Шефилд, е основан доста по-рано, през 1855 година. Първият правилник на играта е написан още по-рано, през 1848 година в Кембриджския университет. През 1863 година в Англия е създадена и футболната асоциация. Впоследствие през 1889 година се въвеждат дуспите и мрежите на вратите. През 1939 година стават задължителни номерата на играчите. От 1951 година започва да се използва бяла топка. Отново през 1951 година се играе първият официален матч на изкуствено осветление. Срещата между Арсенал и Апоел Тел Авив се провежда на стадион Хайбари.